Чак, ей, та, дали ми е отговорила човек? Та, чакайте, искам да ви чета любимата си Facebook кореспонденция. Дева не ми е отговорила, Дева. Много съм разочарован. Значи, пиша на некаква, дето пише най-умопомрачителния коментар, разбирате ли, някога, който сте виждали, и пише чайта си намера. А, да, казва ми, ти си еманацията на всичко, което не е наред с хората днес. И тя започва: извинявай, че не мога да се обидя от мъж, който дори не си сресва косата, очевидно не тренира, буквално контента ти е да цъкаш и игрици, вероятно живееш с майка си, буквално обратното на това, което е мъж, на когото може да се разчита и да е привлекателен. Е, аз знаете ли какво я написах, чат? Е, ти като тренираш, пак си 200 литра. Трябва да я видите как изглежда, между другото. Аз по принцип не обичам да се подигравам на хората за това как изглеждат, ама... Сега Макдоналдса си е Макдоналдс, не знам как да ви го кажа. Тайно се надявам някога да попадна на нея в някаква корпоративна работа. Нещо такова, това би било най-якото. Много си мил, ама виж сега каквото е такова, значи тя го прави лично. Ти човек трябва да влезе. И това е в DevBG. DevBG е най-великата група във Facebook. Не си трия Facebook-а, само защото DevBG съществува. Пръскам се. Но не се е родила така е станала. Не бе, чадве, оставете ме, бе, тя го направи лично. Аз съм в пълното си право, аз се чакам да отговоря. Аз паза козовете за следващия отговор в коментара. Началник, чакай да си взема пуканки, че почна хранилката. Ей, да. Дебелите са много злобни, прав си. Ама чад, виж са, аз съм ви го казвал много пъти. Значи, феминизма не е лошо нещо. Радикалният феминизъм е лошо нещо. Тази е радикален феминист. Обаче знаете ли защо няма радикални феминистки в Япония? Японците са го измислили. Защото ловят китовете. Каквото е такова? Значи, тя се заяжда с мене, че аз не тренирам. Значи, първо, това не е съвсем вярно. Аз не тренирам активно. И не тренирам по начина, по който отиваш и блъскаш във фитнес. Защото за мен това е много селско и дисфункционално. Аз съм се занимавал със спорт половината си живот. Напълно наясно съм как да се грижа за себе си. Напълно наясно съм как да тежа колкото искам. И съм толкова уверен в кожата си. Съм толкова щастлив в кожата си, че не ви се верва. И ми е крайно неприятно, крайно смешно, некаква такава да тръгне да ми обяснява, нали, аз какво правя и какво не правя, при положение, че тя е 200 литра. Просто смех. По принцип не съм особено злобен човек, обаче в такива ситуации си позволявам малко. Защо да е селско да ходиш на фитнес? Ами, не, естествено, това да тренираш не е селско. Но обикновено мотивацията на хората, които тренират, забелязваме, много грешна, и целите, които си поставят, са много грешни. Масово хората, които тренират самоцелно, вредят много повече на здравето си. Тук дори не говоря за тези, които започват да зобат и си преебават хормоналния баланс на тялото, които се поставят в крайно неприятни ситуации, които цял живот след това нататък не могат да регламентират теглото си и така нататък. В смисъл, това са много, много кофти работи. Много кофти работи, обаче индустрията не говори за тези работи. Не знам, това естествено си е моето мнение, то си е изцяло мое. Но как да ви го обясня? Нещата на този свят не опират само до това какво другите хора виждат във вас. Най-важното нещо на света е вие да бъдете напълно наясно кои сте, за какво се борите и какво ви доближава до целта ви и какво ви отдалечава от целта ви. Просто най-важното нещо, което не трябва да правите, е да зобате. Никога не бива да зобате. Това е много, много, много лошо нещо да зобате. Защото тотално се преебавате тялото. Мотивацията е до време, дисциплината е за цял живот. Но дисциплината не се изразява само в това да тренираш, нали? Защо сте масово дисциплинирани в това да тренирате, но не сте дисциплинирани в работата си? Защо има повече батки, отколкото милионери? Нека да зададем така въпроса. Ето ви го въпроса. Защо има повече батки, отколкото милионери? Сериозен въпрос. Защо повече хора зобат, отколкото са милионери? Нали опира до дисциплина? Какви са ти приоритетите в живота? Вижте сега, аз не говоря против тренировките, не говоря против хората, които тренират. Говоря за мотивацията на хората. И това защо започват да го правят. И защо релефа по коремите им води до дефицит на мозъчни гънки, дисциплината и да прочиташ по една книга на месец. Леда, вижте, аз имам себе си за изключително дисциплиниран човек, но аз не чета книги. Аз буквално, сега това не е флекс в никакъв случай, но през последните, може би, чай да не кажа голяма дума, 12 години, мисля, че съм прочел две книги през последните 12 години. Но въпросът е, че аз съм изключително любознателен човек и постоянно се информирам по темите, които ме интересуват, но не го правя четейки. Така че, според мен,
човек не трябва да спира да се учи, но е свободен сам да намери начина, по който най-добре може да се учи и да се усъвършенства. Защото в интерес на истината, въпреки че не чета, не смятам себе си за човек с беден речник и не смятам себе си за човек с бедна обща култура. Две неща, които масово се атрибутират на хора, които четат. Монетата има много страни. Хубавото на света, в който живеем, е, че всеки има свободата да избира какъв да бъде, какво да прави, по какъв начин да усъвършенства себе си. Всеки има свободата сам да определя целите си, да открива пътя към постигането им. Просто живейте здравословно, защото нищо не е по-ценно от здравето.